Всеки празник е повод за равносметка, повод да отличим тези, които са се представили най-добре, които са завоювали най-големите успехи през този период. По случай 24 май, Ден на българската просвета и култура и на славянската писменост, на основание на наредбата за отличията и наградите на община Стара Загора, Общински съвет присъжда наградата Анастасия Тошева за високи постижения в развитието на образователното дело. Колективната награда Анастасия Тошева за 2013 година, състояща се от плакет и парична награда в размер на 1000 лева. С тази награда е удостоен педагогическият колектив на 4-то основно училище Кирил Христов. Четвърто основно училище Кирил Христов присъства в образователната система на Стара Загора като училище с традиции, но и с поглед насочен към бъдещето. В новата учебна сграда училището реализира свой проект, чрез който във всички класни стаи и кабинети монтира дигитална техника за преподаване с използване на електронни учебници. Четвърто основно училище Кирил Христов е учебна база за практика на студентите от педагогическия факултет при Тракийския университет. Училището работи активно по международни и национални проекти, програми и кампании. Радващи са постигнатите резултати и успехите на учениците от 4-то основно училище при провеждане на външното оценяване. Ежегодни носители на престижни награди са ученическият хор на Кирил Христов и спортистите на училището. Училището работи успешно с културните институции в нашия град и участва активно във всички инициативи и чествания, организирани от община Стара Загора. Господин Балакчиев, заповядайте при мен. Наградата ще получи господин Балакчиев, директор на Четвъртото основно училище Кирил Христов. Наградата ще връчи господин Емил Христов, председател на Общински съвет Стара Загора. Смятам, че това, с което го отрявате от 4-то основно училище Кирил Христов, е съвсем заслужена награда. Не за годишнина, а за достойно достигнете висоти и в нашия принос, който даваме на град Стара Загора, е това едно модерно, бих казал, образцово училище. Ние всъщност сме първото на 100% дигитализирано училище не само в град Стара Загора, но и в област Стара Загора. Ако някой възпроизвод от регионалния музей тръгне по нашите фойета коридори, той би спокойно могъл да разкаже за историята на града, на областта на България. Такива красиви фотоси с толкова много ярко тематично съдържание има произведения, които изложват в нашето училище. Това, което се мечтаяхме и се сбъдна, станахме най-модерната и най-новата учебна база на Тракийския факултет. Лично аз се гордея за това, че ме признаха като едно училище и не случайно съм поканил тук е една доста голяма група от колеги, които заедно с мен се радват, заедно с децата, тъй като това училище е училище на екипа, който работи и на общността деца, които учат и тези, които подкрепиха при базирането и може би оценихте, че ние се заслужаваме това, което желаяхме да база, да като наши истински стопани, и ние доказахме какво можем. И аз смятам, че сега е редно да кажа и на гражданите на Стара Загора, ако тези хора помогнаха да бъдем това, което сме, като стопани на сградата, а тези от срещната страна, за това, което казваме днеска модерно,
и обновено основно училище Кирил Христов. Благодаря ви още веднъж. Скъпи родители, просветители, първият поздрав към всички вас от Националното училище по музикални и сценични изкуства град Стара Загора, дулото Александрина Цанева Лейда и Божидар Рахнев Цигулка изпълняват "Той е велик", музика Денис